2667 лева събраха учениците от средно училище Емилиан Станев на благотворителен Мартенски базар в подкрепа на малката Ани Паздеркова. Цялото нещо стана много бързо, тъй като ние имахме като идея да се направи такъв базар, но нямахме някаква кауза, за която да отидат парите. При което дойдоха на помощ 6-ти клас и помолиха ние да организираме нещата, да задействаме и да направим този базар с кауза за малката Ана. И така, за една седмица горе-долу успяхме да задействаме нещата. Много ученици от 6-ти клас, не само учители и родители, дадоха мартеници, изработени, правиха се мартеници от деца. Сумата е неочаквано голяма и много се радваме за това, че се включи цялото училище в инициативата на ученическия парламент, каза неговият председател Савина Великова. Не очаквахме изобщо да е толкова голяма сумата. И имахме доста малки ученици, които участваха, които изработваха мартеници. Друго какво беше? Че за една седмица успяхме да... Да, за една седмица успяхме доста работа да направим, да. А кога ще бъдат предадени парите или вече сте ги предали на семейството? Ами не, все още не, до края на тая седмица трябва вече да сме ги предали. Доволни сме, че ще допринесем за лечението на малката Ани, каза заместник директорът на средно училище Емилиан Станев, Антоанета Палангурска. За пореден път учениците от Емилиан Станев в лицето на ученическия парламент показаха, че имат изключително благородна кауза, с която могат да се справят и поемайки ангажимент към дадено мероприятие да го доведат до своя край. В рамките на тази една седмица учениците от начален курс, изобщо цялото училище се включиха изключително активно. Едните ръчно плетаха мартенички. 6-ти Б клас с ръководител Симона Тодорова направиха изключително атрактивни мартенички, керамични, които изработиха, оцветиха, изпекаха в пещта, която имаме в училище по керамика, да. Създадаха не само едно настроение, а чрез това настроение заредиха всички останали ученици да се включат в тази акция. Изключително много хубаво впечатление направи и съпричастността на колеги, които се включиха в базара с мартенички. Това е Вероника Василева по математика, която изработи много мартенички и ги даде на учениците да ги предлагат. Също госпожа Нина Минева с 6-ти Г клас се включиха много активно с мартенички. Изобщо толкова много мартенички продадахме, че аз останах за да съберат 2660 лева, значи, че това е страшно много. Благодарим и на родителите, които се включиха и помогнаха на децата в каузата, допълни заместник директорът Антоанета Палангурска.